Интернет-измамник се опита да източи 100 000 лева от сметката на община Дупница. Опитът е бил добре обмислен и предварително режисиран, тъй като е използвано името на фирма, с която общината има подписан договор за услуги. Въпреки това, измамата е предотвратена. Подробности за случая как бихме могли да се предпазим сега от Миглена Медарова. Добър ден! Добър ден. На опитът за измама от началото на миналата седмица, когато на един от служебните имейли на община Дупница постъпва писмо от фирма, с която общината има сключен договор за доставка на услуга, че променя банковата си сметка в една от банките тук в нашата страна. Малко по-късно е датата на падежа, когато е трябвало да бъде платена сумата от 100 000 лева. Служителите от общината съответно нареждат тези пари. Хубавото в ситуацията обаче е, че служителите на банката им прави впечатление, че има нещо нередно с номера на сметката. Те алармират съответно община Дупница. Община Дупница се свързва с доставчика на услуги и се оказва, че всичко това е било опит за измама за сумата от 100 000 лева. Специалисти в киберпрестъпния свят така съветват и казват, че трябва да бъдем внимателни, защото престъпниците в интернет стават все по-изобретателни, изхождайки дори от ситуацията в община Дупница, може да си дадем сметка, че човекът, който искал да открадне тези пари, си направил труда да провери община Дупница, с кого има сключени договори, за какво са, съответно в коя банка тази фирма има сметка. Това е изключително много труд, съответно не само за набавянето на финансова услуга, финансова облага, казват специалистите, но и да стигнат до изключително много лични данни. Община Дупница е предприела мерки това да не се повтаря. Чуйте малко повече. Когато нещата в киберпространството са толкова динамични и развиващи се и се така предполага, че злоупотребите могат да бъдат от тук нататък засилени, ние трябва да бъдем особено внимателни. Аз съм разпоредил вътрешна проверка, забранил съм ползването на кореспонденция от тук нататък през имейли, ако не са съпроводени с съпроводително писмо, забележете, от фирмата. Мишената не са такива дребни обикновени хора, а по-скоро представители на висшия менеджмент. На хора, които управляват големи бизнеси, големи фирми, големи институции, включително банки, включително общини. А като целта не е единствено и само тегляне на финансови средства в особено големи размери. Понякога целта е кражба на чувствителни данни, свързани с корпоративни отношения на съответната организация с други. Основният съвет, за да се предпазим, независимо дали става въпрос опита да ни откраднат пари или нещо друго, винаги проверявайте дали по телефона, дали по някакъв друг начин информацията, която получавате на своите имейли, тъй като измамите стават изключително много. А по случая с община Дупница работи прокуратурата в Кюстендил и икономическа полиция. Миглена Медарова за измамата с община Дупница. Опита за измама. Благодарим ти.